Какво правите, момчета? Como estáis? Излезте да видим хубаво. Опа! Айде да не ми стане нещо. Ще трябва да отпускаме с водата. Стига толкова снимки. Преди години казваха, който не е дошъл на Ебро, той не е улул и не викаха перковци. А само мога да кажа едно, че от последни 2-3 години реката се промени много и не е това, което беше. Сома взе да бута все по-малко, търси живи рибки, на дъно изобщо не бута и повечето на плувка. Явно намаля, разредихме го доста и стана махнат, избира си храната. И с компетенцията от англичани и немци, които хранят здраво, някои само и от години не са виждали кукичка. Имах късмет, 5 сома и така.